Здравейте, милички! Много съжалявам. Опитах да направя предаване на живо, постоянно с тази микрофония. Не знам как да се справя. Трябва още да потърся начини, какво може да се направи, как другите успяват на живо. Аз не мога да успея. Защото си нямам някой, който да ми казва как стават нещата. Но както и да е. Сега записвам това, което искам да ви кажа. Важно е да разберем днеска същността на начина, по който можем да работим за друг човек, но и за себе си, не само за друг човек. Това е важно сега да знаем. Това, което ще кажа и ще правя днес, ще правим, е обяснение за това как се работи за друг човек. Ще направя една медитация, която е концентрация по грабовой, по неговата формула, основната, която е на учението му, за благоденствие, финансово благоденствие, за приток на пари в живота ни, но и за мир ще направя. Даже, може би ще опитам да се включа в YouTube, в групата на живо за тази медитация. Но сега, кое е важно? Това, което Грабовой казва, основното в неговото учение е това, че развива или чрез това учение развиваме съзнание. Би трябвало да развиваме съзнание. Не само да гледаме числа, да четеме числа, да искаме да ни помагат чрез някакъв чудотворен механизъм, но да развиваме чрез това учение съзнание. Защо? Защото съзнанието, това каза и Грабовой, а то ни е ясно на тези, които развиват съзнание, които знаят, че има развиване на съзнание изобщо. Има хора, които изобщо не го знаят това нещо. Тези, които го знаят, че съзнанието е в основата на всичко. То създава този свят. То е създаващо и, разбира се, учението на Грабовой, то е и създаващо числата и всичко, което виждаме и не виждаме. Това наше съзнание има многопластово или многопластови безкрайни полета. Те са разположени не линеарно, първо, второ, трето, пето или нагоре, първо, трето. Те са безкрайно много полета на съзнание. В това съзнание са безкрайно много полета, разположени в него фрактално. Те са преплитащи се едно в друго. Затова, когато се опитваме така плоско в 2D да разберем нещата, да разберем съзнанието, да разберем числата, да разберем как се работи с тях, е повърхностно знание, повърхностно отношение. Така, това е, така ви го давам като основа да си представиш, ти си едно съзнание, което създава всичко, създава целият този свят. Звездите, планетите, космоса, всичко. Така. Сега ще говорим за концентрация или направление на събитията при работа, да кажем, за управяне на здравословното състояние на друг човек. Или живо същество изобщо. Кученце, котенце, каквото искаш. Така. Това е пак според Грабовой, казвам, нашето индивидуално възприятие. Това си ти, това съм аз. Това сме ние с нашето индивидуално възприятие. Нашите мисли и чувства, нашето състояние душевно създават един оптически, наречен от Грабовой, диапазон на мисълта. Когато работим за
изобщо за себе си и за някой друг, е много важно да бъдем, значи да се настроим, да настроим психиката си, съзнанието си към увереност. И то пълна увереност. Когато започнеш работа, представи си сега, представяме си една майчица, която иска да работи за детенцето си, да го излекува. Каква трябва да бъде тя? Първо, да се въоръжи с пълна увереност в това, че ще успее. Ще кажа и защо. Много е лесно, когато го знаеш. Да се работи без емоции, значи тази майчица, първо, да бъде абсолютно уверена в успеха, да не влага емоции при работа за излекуване на детенцето си, да притежава вътрешна, абсолютна сигурност в успеха, т.е. знание, че ще постигне пълен успех. А защо ще го постигне? Защото този пълен успех, този момент, в който ще се постигне успеха или тя ще стигне чрез концентрацията си до успеха, този момент вече съществува. Понеже няма време, знаем и от квантовата физика, знаем и от развитието си, от много източници знаем, че времето не съществува. То е тук създадено за нас, за да имаме тази фалшива представа за... Тя е фалшива, защото нито пространство има, нито време. Така, създадена от съзнанието, което сме. Тази фалшива представа. Това исках да кажа. Та този момент, към който се стреми майчицата, детенцето и да бъде излекувано, той вече съществува. Винаги е съществувал и винаги ще съществува. Сега ще обясня тук по-подробно как можем ние да стигнем до този момент. Това, което и Грабовой казва. Пак казвам, това са знания от него, които, разбира се припокриват съзнанията ни от будисти, ацтеки и така нататък. Всички учения, които ни показват как се развива съзнание. Изобщо начините, по които се развива съзнание. Така, да кажем, това е майчицата, която ще лекува детенцето си. Какво казва Грабовой? Освен, че тя трябва да се въоръжи с увереност, липса на емоции в момента, което значи, емоция значи, примерно, много да иска да стигне до крайния добър резултат, да има страх в себе си. След малко пак ще го обясня. Точно каква е нейната настройка, за да успее. Да има вътрешна сигурност в успеха, защото този момент, към който тя се стреми, той вече съществува. И то не във времето, той съществува точно в този момент, 10 на минус 17 от секундата, за който Грабовой говори, който е полето на нулева точка, в който ние създаваме постоянно този свят. Постоянно е така. Всяка 10 на минус 17 от секундата ти създаваш света, създаваш и не го виждаш това създаване, защото е безкрайно кратък момент. Обяснявала съм го в друго видео. Така. Продължаваме за майчицата. Грабовой казва, значи, чрез насочване на мисълта си, значи майчицата започва да се концентрира върху една единствена картина, как детенцето е здраво. Сега, тук ще вмъкна това, което казах, че ще кажа. Как, с какво чувство и усещане тя да се концентрира, че детенцето е здраво. Не е лесно, защото точно това създава вътрешно съпротивление и пречи на успеха. Не е лесно, защото когато седнеш да работиш за детенцето ти, ти си майка, притеснена,
изпълнена с страховете си, изпълнена с лоши очаквания за бъдещото развитие на болестта на детето ти и така нататък. Но е добре сега, ако ти си тази майчица или ще работиш за нещо друго, или за себе си, или за кученце, котенце, представи си следното нещо. Представи си, че детето ти е вече здраво. Така започни концентрацията си. Представи си, че детенцето ти е здраво. Какво? Представи си го като медитация в момента, че детенцето ти е здраво. Какво е усещането в теб? Мускулите в тялото ти и напрежението започва да се отпускат. Създава се едно по-свободно и по-голямо, все по-голямо пространство около теб. Не ти е стегнато, както казваме българите, на душата. Тази стегнатост се пуска и ти се чувстваш като свободен човек, свободен от страховете си. Значи, започвайки работата по тази концентрация за детенцето ти, седни си преди това и си кажи, дай да си представя, че детенцето ми е здраво, че го нямам този проблем. Как се чувствам? Чувствам се добре, чувствам се спокойна, чувствам се свободна от страхове. Имам желание да върша други неща с детенцето си. Освен това да го водя по лекари и да се чудя кога и как ще се оправи. Тази нагласа на една майка, сега я давам за пример, защото това е най-силният пример, защото това са най-силните страхове на една майка с болно дете. Тази психика, която има една такава майчица, тя е, ще го кажа директно, тежка. Тежка, което не трябва да те обезнадеждава, а просто преди всяка концентрация си седни и се опитвай в себе си да направиш чувството, да създадеш усещането, че детенцето ти не е изобщо болно, че този проблем всъщност никога не е съществувал. И с това чувство и чувство на пълна увереност, че ти ще достигнеш крайния резултат, който е пълно излекуване, защото този момент, този резултат вече съществува, тук съм го писала с черно, този резултат вече съществува, ясно е, че съществува. Ти просто чрез тази концентрация, която сега ще обясня, ще стигнеш до него. И така, сядаш си с това чувство на олекотеност, малко или много, може да не успееш 100%, няма проблем. Можеш и 3% да успееш, пак е по-добре, отколкото да не си го опитала. Така, сядаш си и започваш, насочваш мислите си, това е което Грабовой казва концентрация, насочваш мислите си, представите си или насочваш мислите си към тази картина в представите си, в която виждаш, ето тук започва, детенцето ти е вече здраво и го виждаш здраво. Виждаш го, може да го видиш как се смее и се радва, как е здраво, усещаш ги тези емоции, олекването в душата ти, го виждаш, визуализираш го. Насочваш мислите си, значи ти си създаваш, да не е черно, създаваш си една картина, ето тук, твоя близост, в твоето индивидуално поле на възприятие. Създаваш си тук тази картина на здраве, така с ръчице ще я обознача. Създаваш тази картина, че детенцето ти е здраво и държиш тук насочената си мисъл, насочените ти мисли. Тук, защо така съм ги направила? Може и тук да си го, където ти е приятно, на каквато отдалеченост от теб искаш, може да си го направиш това съсредоточаване. Значи, насочваш мисълта си, тук съм го направила като вектор, който е с конусовидна форма. Вектор значи давам посока на мисълта си.
Насочвам мисълта си, давам посока на движение някаква, или давам посока, най-добре ще го кажа, без движение. Конусовидно даже, това е на Грабовой основното, да виждаш, да направиш мисълта си и представата си конусовидна. Пускаш я векторно, нали, в движение, така ще го кажа, напред под формата на конус. Можеш дори леко да завихреш, ако имаш изобщо, ако имаш значи, можеш и да завихреш, ако имаш фантазията и имаш желанието да го правиш, но насочваш конусовидно мисълта си към тази картина, може и тук да я направиш. Значи, така ще направя. Насочваш я конусовидно, представяш си детенцето ти здраво и от силата на твоята концентрация, от усещането ти в момента на пълна увереност, изобщо на абсолютното знание, че този момент вече съществува и ти ще стигнеш до него или стигаш до него. От тази картина, така ще кажа, твоята увереност, знанието, достатъчната концентрираност върху крайната цел, от това зависи дали веднага може да се изпълни за секунди. Тук или може би ето тук, в един по-удалечен от теб момент, в момента, поне според представите ни като нормални хора, дали тук ще се случи това нещо или още тук. Това зависи от тази обща картина. Твоята увереност, знанието, че този момент така или иначе съществува, това много успокоява. Знанието, че този момент съществува, насочваш мисълта си в конусовиден вид и се концентрираш върху крайната цел. Виждаш си, значи говорим за майчица, с която лекува детето си, концентрираш се върху оздравялото ти дете, здравото ти дете. Към това винаги можеш да си вземеш, разбира се, някое число, което е специфично за болестта, по която работиш, или да си вземеш бързо оздравяване 19751, да си го изричаш. Тук сега, което съм показала, функция от G1, G от G1 или функция от G1, така Грабовой обозначава, той така я нарича, фазата на бъдещата реалност. Което значи, това е неявна функция, фазата на бъдещата реалност. От тук започваш работата си. Затова е и в началото на уравненията му, на формулите му, има едно G, както и тук G, както и тук G от G1, друга формула, но пак с такова действие и с такова значение. Това е неявната функция, това значи тук е това, което още не се е показало. Ти работиш по проблема, концентрираш се, само това казвам просто като да го обозначиме, като знание, което идва, разбира се, от Грабовой. Това е фазата на бъдещата реалност, на това, към което ти се стремиш. Така, от тази фаза на бъдеща реалност, в смисъл, ти знаеш, че тази реалност съществува. Ти знаеш, че този момент вече съществува. Това е фазата на бъдещата реалност. За теб е в едно определено състояние на детенцето ти, че е здраво.
И така, насочваш и сега, дали ще стане за 10 дни, за 10 месеца, за 10 седмици или за 10 минути. Знам, че трудно е да се повярва. Зависи единствено от силата на твоята концентрация, от концентрацията ти, от силата на съзнанието ти. Затова ги говоря тези около цялата работа с числата, всичките тези условия, условности, че съзнанието създава всичко, че няма време, че няма и пространство, защото този момент, дали ще го стигнеш тук или тук, той не е на различно разстояние от теб, защото разстояние няма. Той е винаги, той е статичен, така ще го кажа, от наша гледна точка. Той е статичен, няма разстояние. От наша гледна точка на теб може да ти се стори, че ще дойде след 10 седмици, 10 месеца или на другия ден, след един ден. Това са нашите човешки представи за нещата. Но този момент винаги съществува и ти, когато си закотвиш в това знание, момента, в който детенцето ми е здраво, то вече е, този момент съществува. Закотвяш се в това знание и започваш. Аз така би го направила, бих си взела този момент много близо до себе си. Той Грабовой казва, можеш да започнеш от 20 см пред лицето ти. Това са негови обяснения. По мои обяснения няма значение на какво място започваш от лицето ти или от сърцето ти, защото всичко започва от теб. Можеш тук да си го представиш в главата ти, ако искаш. Този уж бъдещ момент, в който детето ти е излекувано. Значи, пак казвам, повтарям с пълна увереност, без никакви емоции, особено страх или напрежение изобщо от ситуацията, която е в момента, абсолютна сигурност и убеденост, даже знание, че този момент съществува и че го има тук. Този момент, независимо къде, той е винаги в тясна връзка с теб, независимо къде. Това го обяснявах на другия семинар, в който и да се прояви, където и да го стигнеш, където и да го намериш, след колко и време по твоите представи стигнеш до него, няма значение. Този момент в момента съществува и така ще го кажа, те облъчва с хубавата си, високата си енергия. Ти си има винаги една обратна взаимовръзка, една взаимовръзка между теб. Ти чрез мисълта си свързан с този момент и този момент чрез светлината е свързан с теб тук и сега в този момент. Значи, така, тук съм дала едно число, нормиране на всичко негативно с божествените норми. Можеш и него да си вземеш. Хармонизиране на настоящето 71042. Как се работи с числата, го казах вече. Сега, това е как да работиш за друг човек, животинка. Ще го кажа сега само с мои думи. Заставаш си, сядаш си, лежиш си, както и да си седнал, да си спокоен, седнал или легнал, да си спокоен и с пълна увереност, че този момент съществува, към който се стремиш, насочваш към него мислите си. Ти знаеш, че това вече се е случило и се концентрираш върху него. Това знание ти дава пълната увереност, вътрешна сигурност. Концентрираш се
Насочваш мислите си векторно под формата на конус, даваш им посока, създаваш си картината, към която се стремиш, твоята цел и държиш мисълта си към нея. Държиш, само че тук да се внимава, да не създаваш напрежение, защото сега го усетих, ти държиш и в желанието си, айде да стане. Точно това, айде да стане, спира нещата. Защото това вече е станало. Тук е разликата. Айде да стане, дай да се напъна още малко, дай да се напъна, това спира нещата. Защото това всъщност вече е станало. То съществува в това пространство на безкрайно съзнание, което сме. Наистина вече съществува. Просто ти, опитвайки се, значи концентрирайки се върху тази картина, тя, така си го представи, тя се избистря. И колкото по-се избистря, толкова по-се случват нещата. Ако ти работиш, да кажем сега, това е майчицата, работиш за детето си и след това тръгнеш да си вършиш нещата през деня и продължиш с притесненията, продължиш да се вглеждаш в симптомите, които има детето, продължиш да се притесняваш, продължаваш да вярваш на негативните изказвания на лекарите също, които имат огромно значение, че това е нелечимо, че това няма да стане или че това става трудно и така нататък. Спираш да ги вярваш тези неща, което не значи да не го водиш на лекар, разбира се. Просто ги махаш тези неща от представите ти за света изобщо. Това е излизане от парадигма. Не е лесно. Да си кажеш, аз вече няма да вярвам на лекарите. Пак не казвам, не им вярвай, за да не ходиш на лекар. Напротив, ходиш си и си имаш винаги едно на ум. Той може да ми каже, че болестта на детето ми е нелечима, но аз имам мои виждания по въпроса. Ще правя това, което той ми казва, но аз, нагласата ми, вътрешната ми, психическата, душевната е друга. Знам, че всяка болест може да се излекува. Това е една от най-силно стегнатите, така ще го кажа, парадигми около нас. Когато лекарите или медицината ни е обявила, че определена болест, както МС, е нелечима, няма такова нещо. Колко видеа има на немски германци, които излекуваха МС. Просто защото от гръбовоя си промениха диетата. Така, да не говорим сега за МС. Сетих се сега. За очите. Очите също може. Какво знаем от Норбеков? Това пак са упражнения за съзнанието, които той дава за очите. Така че пак казвам, тук кръбовой ни дава пак инструменти, числата и формулите му, на които да се осланяме, които да ги взимаме като помощни средства, но основно е психическата нагласа и способността ни да се концентрираме. Да се концентрираш, да виждаш детето ти здраво. Това създава в теб и съвсем различни вътрешни усещания. На свобода, на простор, на пространство в теб и така нататък. Така, по същия този начин ще направим сега концентрация за приток на пари, постоянен приток на пари. Значи, взела съм числото за благоденствие, общото. Сега ще ви го покажа малко по-надолу. Така. Общото число за благоденствие, числото за финансово благоденствие и числото за постоянен приток на пари. Като стигнем до благоденствието, този приток на благоденствие и на пари да продължава. Потока да продължава. Значи, сега опитваме всички заедно да направим тази концентрация, за да можем да стигнем до този момент,
уж в бъдещето, така ще кажа. До този момент в нашето възприятие, в нашата вселена, в нашето съзнание, в който се манифестират голямо или много пари, или голямо благоденствие, приток на пари, и живота ти абсолютно се обръща. Ще го вземем сега тук. Живота ти абсолютно се обръща. Започваме концентрацията. Можете да си затворите очите, защото така най-успяваме да се концентрираме и да насочим мислите си с затворени очи, чрез силна концентрация. Значи това, което тук съм изрисувала, е оптически, така го нарича гърбовой диапазон на мисълта. Оптически значи не само чрез зрението го възприемаш, ами чрез мисълта ти, чрез представите ти. За това и тук се говори в този оптически диапазон на мисълта се прави концентрацията, която е с затворени очи. И така, затваряме очите и изхождайки, аз сега ще ги говоря тези неща, но ти изхождаш от тази неявна функция, фазата на бъдещата реалност, която в момента ти не я виждаш, затова е неявна. Още не я виждаш, тя не се е проявила в живота ти, която е гърбовой с Г, от Г1 го е обозначил, функция от Г1. Фазата на бъдещата реалност. Тя съществува някъде. Висшия в представите си, усетия, даже ако не можеш да я видиш така визуално с затворени очи, усетия, че някъде тази фаза на бъдеща реалност, в която ти имаш вече много пари и сигурност финансова, е осъществена. Тя я има и в този момент, тази фаза, този момент, който сега ще привлечеш към себе си, за да се манифестира, за да се прояви. Насочваш мисълта си към този момент, даваш и посока, пускаш я като конусовидно към този момент, насочваш я мисълта ти и се виждаш го този момент на бъдеща реалност. Тази неявна функция, както я нарича Грабовой, ти я правиш вече явна функция. Ти я виждаш изявена. Ти знаеш, че този момент съществува. Не е нужно ти сега да го създаваш, а само да насочиш мисълта си към него. Насочваш мисълта си към него. Виждаш се финансово, в финансово благоденствие. Виждаш как пари се вливат в живота ти от много страни, без да се опитваш да определяш от кои страни, от колко страни, по кой начин влизат в живота ти. Начините са безкрайно много. Не можеш да ги приемеш, възприемеш и обрисуваш с мисълта ти. Толкова са много. Концентрираш се върху това чувство. Ти имаш достатъчно пари, много пари, толкова колкото искаш в живота ти. Усещаш как тези пари ти дават сигурност, сигурност за живот,
И аз ще произнасям цифрите на числото за постоянен приток на пари. Започвам с него. 6, 1, 9, 7, 1, 4, 2, 1, 8, 4, 1. Виждаш го този момент. Парите се стичат към теб. Постоянен приток. Момента съществува вече. Ти се насочваш към него с мислите си и слушаш следните цифри. 6, 1, 9, 7, 1, 4, 2, 1, 8, 4, 1. Виждаш се в абсолютно финансово благоденствие. 3, 1, 8, 7, 9, 8. Виждаш се цялата картина. Концентрираш представите си, мисълта си към нея. Виждаш целия си живот в тази картина. Е облян в благоденствие. Благоденствие не само финансово, но и на здраве, приятели, любов, всичко. 7, 1, 4, 2, 7, 3, 2, 1, 8, 9, 3. И тук сега виждам как се повтаря постоянния приток на пари и в числото за благоденствие, което е за всичко, благоденствие във всяко отношение, как се повтаря 714 числото. Ще прочета трите числа отново. 619, 714, 218, 41. Ти държиш концентрацията си. 3, 1, 8, 7, 9, 8. Ти вършиш чудеса. Ти си чудотворец. 7, 1, 4, 2, 7, 3, 2, 1, 8, 9, 3. Държиш концентрацията. И тази фаза на бъдеща реалност ти се избистря все повече и повече. Така започваш да манифестираш действително благоденствието в живота си. Ако живеем с чувството на недоимък, само това чувство, че парите не достигат, прави така, че парите няма да ти достигат. Защото твоята същност се идентифицира с недоимък на пари. Ако, пак повтарям, ти живееш постоянно с дълбоко вкорененото чувство, това са повечето от нас, че парите не достигат, че все за нещо не достигат, че бързо изтичат, че трудно идват към теб,
Тази твоя настройка прави така, че манифестира точно това. Те да не достигат. Така че пусни тази настройка, парите не достигат, настрой се за това, че достигат и те винаги ще ти стигат парите. Това, как да ви кажа, това е толкова вярно, не 100%, ами ако има повече проценти и повече проценти, толкова е вярно и създаващо нашата реалност, че ако го осъзнаем, ние действителност ще живеем живота, който искаме. Ако знаем колко е важна тази наша настройка вътрешна. Парите ми стигат. Така го мисли. Парите ми стигат. Не само да го мислиш, ами вътрешно да живееш с това чувство. Парите ми стигат. Каквото и да става, те ми стигат. 3, 1, 8, 7, 9, 8. 3, 1, 8, 7, 9, 8. И така, милички, с тази концентрация свършвам до тук, защото искам да обясня, да отговоря на някои въпроси, които възникнаха и да обясня някои неща за работата с числата, след което ще видя дали ще направя така съвсем самичка в момента, без вас, медитация за мир. И така. Въпросът беше следния. Мога ли, като съм си изписала на листче, числа за много различни неща, за финанси, за здраве, за любов, за късмет и така нататък, да ги изричам по едно и също време? Така, отговорът е следния. Ти можеш, нищо не ти пречи, да си ги изпишеш и да си ги изговаряш. По едно и също време. Айде за пари, айде за здраве, айде за любов, айде за това, айде за това, за късмет и така нататък. Само че, доколко тези числа ще ти помогнат да достигнеш до манифестирането на тези неща, зависи всъщност от това, доколко ти отделяш внимание на всеки един от тези проблеми или неща, за които искаш да работиш, доколко си концентриран във всеки един от тези проблеми. Значи, ако изговаряш числото за финансово благоденствие или приток на пари, което направихме преди малко, и се концентрираш кристално, така ще го кажа, към тази картина, че ти прииждат пари, че ти се оправя финансовото състояние, като по чудо. Ако концентрацията ти е достатъчно силна, ще стане. Нищо, че 5 секунди след това ще изричаш вече число за здраве. Или, примерно, за камъни в бъбрец. Или диабет. Или каквото и да е. Значи, ти можеш да си ги изричаш, ако не се концентрираш кристално към това, което изричаш, това, което искаш да постигнеш с числото, което изричаш в момента, ако не се концентрираш кристално, няма да стане, както ми пишете в групата, аз работих, ма нищо не става. Не става, защото ти айде сега за здраве, айде сега за това, айде сега за това, доколко изкристализираш концентрацията си и я насочваш към това, което искаш да постигнеш. Това е важно. Ако успяваш кристално, каквито и числа искаш да си произнасяш, произнасяй ти. Всичко, с това искам да кажа, зависи от чистотата, силата на твоята концентрация. Чистотата, силата на твоята насочена мисъл към крайния резултат. Айде искам щастие, представяш си щастие, правиш го кристална мисъл, насочваш тук вектора, който написахме. Така, изричаш си числото. Следващата
точка, по която работиш, здраве, пак така, кристално. Ако го правиш през куп за грош, както казва, айде тук да мине, айде тук да мине, айде тук да мине, не искам да ви обезсърчавам, може да стане, но може би ще ти трябват месеци, че и години, за да стане. А кой от нас е толкова последователен, за да го прави това година-две? И толкова, като виждаш, че няма резултат, хората се отказват. И си казват, какво се занимавам с тия глупости? И пак ще ви кажа, това абсолютно не са глупости. Това има значение. Това съзнание, което създава целият този свят, ти го създаваш без да се напъваш, без да се концентрираш, но затова създаваме повечето от нас хаотично. Един ден ти е лош, другия ти е добър, тази година ти е с много пари, до година си фалит. Това са хаотични манифестации, които ни дават пак интересен опит в живота, от които някои от нас се учат, приемат ги, поемат ги като опит житейски и се получават. Но ако не искаш да ти е хаотично, днеска има, утре няма, започваш да си работиш по-концентрирано, да насочваш мисълта си към това, което искаш да имаш. Да правиш усещанията си, душевните, психическите ти възприятия, да ги настройваш към парите ми стигат. Здравето се постига лесно. Това е вече излизане от парадигмите. Няма нелечими болести. Защото ти повярваш ли на лекар, че болестта е нелечима, той ти слага, те обковава в тази парадигма и от тук да излезеш с каквито и числа е много трудно. С каквито и да е. Ти трябва единствено да си промениш съзнанието, за да излезнеш от такава парадигма. Да осъзнаеш, че това е парадигма. Имам видео за това, говорила съм как се излиза и аз живея във всички парадигми, така да се каже, но лесно, понеже ги знам, съм ги изучавала и знам и си излизам много лесно от тях и си влизам, когато ми трябва, влизам в парадигмата на квантовата физика, когато искам да обясня нещо с енергия. Иначе тази парадигма не съществува де-факто. Енергия не съществува, квантовата физика, това, което го виждате, не са си излезнали самите те от тая парадигма, за да ги видят тези неща. Но както и да е, това е за други видеа. Така, това беше въпроса. Мога ли за много неща да чета наведнъж? Можеш да си четеш, то не е забранено. Въпрос е настройката ти, нагласата ти, силата и кристалната на мисълта ти и нейната яснота изкристализира, чрез нейната сила ще изкристализира това, което искаш да постигнеш. То ще се появи в един момент. И не очаквай да е хоп, може и така да стане. Хоп, и ето сега, както аз за котенцето си работих, хоп, и в началото все така очаквах след работата ми за здравето му, той да е здрав. Не, аз даже вече спрях да гледам той здрав ли или не и си продължих работата, докато забелязах в един момент, че той оздравява. И така, милички. Това е за сега, което обясних. Ще се появявам отново, ще направя нови видеа за това, което искахме да направим. Аз исках да направим медитация за мир. Ще се опитам след малко в групата да вляза и там да я направим, за да не я правя тук сама. Казвам ви чао и надявам се да е станал запис. Всичко най-добро ви казвам за сега.